Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, ще разгледаме един доста интересен моб на създание, което Баймонстъра обожава. Точно така, за жалост той няма да може да присъства на днешното мод ревю, но съм сигурен, че ще бъде адски доволен от това, което правя. Разбира се, ако и вие желаете още подобни мод ревюта, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Защото все още виждам, че има 40% от вас, които гледат, без да са се абонирали за канала. Оу, това заболя. Има още няколко неща, за които искам да си поговорим преди да започнем. Онази поредица с лаптопа не е само офроуд. Идеята на цялата поредица е да ви покажа, че може да играете и игри, без да сте си вкъщи. Това, че първият епизод беше с офроуд, просто такава идея имахме и едва ли ще има повече. Като цяло целта ще бъде разнообразие. Друго нещо, за което адски много хора все още явно не са разбрали, защото не идваха на лайфовете ми, когато имах този месец. Става дума за проект E30. За момента, хора, разберете, няма как да правя клипове на този проект, тъй като имаме затруднения и в отношенията, и в самото място, тъй като пистата беше взета от човек. Реално в момента не е обществена, а е на частен собственик. И поради тази причина имаме затруднения. Скоро ще говорим за една друга писта и, разбира се, отново поредицата ще бъде върната спокойно. И разбира се, преди да започнем, ако желаете да пазарувате от AutoZone.bg, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки там. А сега, време да се превърнем в онзи гигантски гущер, който аз ненавиждам. За мое щастие съм свалил меха Годзилата, тъй като обикновената не искаше да тръгне. Така, 3, 2, 1. Охо-хо-хо! Майко мила! Погледнете го само какво е! Бъй! Тук ходи рита всичко. До някакъв турбалар е, by the way. Някакъв капак изхвърча настрани. Мога да скачам високо. Оле-ле, като пада, разбира се, бъгва, защото е гигантско създание. Мога обаче да спринтирам! Бъй! Мале, обаче спринта е доста бъгъв. Майки мила. А мога ли да се кача на ето това нещо и да се хвана за него? Я да видим. О, не, паднах през него. Добре. А на мейсбенка дали мога да се кача? Първо нека върнем да бъде ден и да го ползираме, защото много мразя да ми става тъмно. Оле-ле, как падна? А, поне тръгна да пада. Добре. Отиваме към мейсбенка. Искам да се опитам да се кача върху него. Добре, движенията са, разбира се, смахнати, но няма как да бъде друго, за жалост. О, катерим се! Пропадам. Добре, на върха на мейсбенка съм. Оле-ле, този шут! Майко мила, зловещо е. Хей, този цепелин, дали мога да го изпържа, не знам. Я да разгледаме атаките. Като цяло разполагаме само с удари и ритници, нямаме стрелване на лазери и други подобни простоти. Къде е този хеликоптер? Не го... А! Обик му лек шут май. Да сменим атаката на шамар. Искам този... не. Помислих си, че мога да ще бъгне и ще ме изстреля на там, но не. Направили са го като хората това нещо. Добре, харесва ми. Гледайте сега. Удри в земята! Тази атака определено ми харесва. Я да го пробвам на това. А, не му направи нищо. Защо бе? Губи му фокуса. Това не е хубаво. Ей! Обаче ударът е наистина доста силен. Мар, хванах го и го тръшнах. Направих го на сок. Погледнете, аз съм колкото крана почти. Я да отидем на нашето любимо място. Летището. Теже да е яко, ако това отзад беше нещо като четпак и можех да летя. Все пак е роботизираната Годзила. Не съм сигурен какви умения има тя. Тъй като не съм фен на Годзила.
Но знам, че монстъра щеше да се напикае от кеф сега. Тези тук са толкова бъгнати, че да не коментирам. Чувам кацащ самолет, ето го! Искам да го хвана. Здравей, самолет! Това е последният ти курс! Ти си мой! А! Окей! Okay. Кеви ме къде си го забрях. Моля да го хвърля по това. Убих ли го? Убих ли го, пада ли? Хората, мале! Размазах го. Уу, на мама. А, вижте какво мога да направя. What? Имам различни пози. Това е все едно лакам. Така съм по-бавен. А, беше тръгнал да прави нещо, но искам да хвана преди това големия самолет. Мале! Някой спадна от него. Предполагам пилота. Искам да скоча и да го хвърля. Е, не мога да правя две неща, но... Не мога да правя две неща едновременно, жалко. Но мога да го хвърля по... Ето този хеликоптер. Има ли някъде друг? Аха, ето тук. Така. Ай, той се разгуби още при... хвърлянето. Погледнете го, стана на подводница. Мога ли да го хвана още веднъж? Да, мога. Това е яко. Добре, определено. Много странно лети. Остана като хеликоптер. А сега искам да видя това какво прави. Защото изглежда много смешно. Оставям някаква диря. Ама аз да не излетя случайно. Аз съм самолет! Какво е това, бе? А, не! Само и това не очаквах. А, колко е смешно, погледнете го. На какво съм седнал? Предполагам, това трябва да бъде една гигантска метличка и да съм Баба Яга. Ама, май не съм. Летяща Годзила. Майко мила. Цяло, както ви казах, Годзилата работи на базата на King Kong мода и точно поради тази причина атаките са същите. Кил камерата обаче е 10 от 10. Просто това е любимото ми нещо. Да речем, слагаме ето това. След което го активирам и би трябвало... Да. Само, че не мога да го целя. Защото ми бяга. Ами ако го хвана... Не, не става. Някои атаки няма как да станат. Тъй като да речем, вижте, тази е за високи неща. И ръката удря във въздуха. Сега успях да го убия, но беше малко бъгнато, без да го докосвам реално. И тъй като няма толкова високи превозни средства или ако нещо хеликоптер ми се мерне, единствено тогава мога да го оцеля както си трябва. Но да речем, апперкът би трябвало да успее да сработи. Я да видим. Ами, не. Апперкътът си е атака, която удря високо. Тъй като Годзилата е адски висока, малко е трудно да удари. Той има различни атаки, но тези, които да речем удрят главно пода, тези работят най-добре. Ето така да демонстрирам. Мали как го настъпих. И отново казвам, кил камерата просто ми пълни душата. След това можем да сменяме граб мода, като да хваща отпред, отстрани или с две ръце. Нека пробваме това с двете ръце. Така, да хванем ето тази полицейска кола, да я хванем. Ами, все още е с една ръка. Защо така стана? А, извадих си телефона! Годзила си вади телефона. Окей, това е яко. Пробвам да хвана този хеликоптер. Далече ми е. Така, хванах го. Ами, това с двете ръце и то не работи. Нищо да е, все пак важното е, че хваща изобщо. Така, нещо, което искам да проверя е как плува това създание. И тук предлагам... Остана, бе. И тук предлагам да излетим, тъй като иначе ще пътуваме 3 часа. Тъй като се бутам в абсолютно всичко. И знаете ли какво? Нека се потопим в езерото на Санди Шорс. Оп, какво му стана на този, бе? Оле, не майко, побърка се, така, потапяме се. Това езерото не е толкова дълбоко. А, добре, ето тук е дълбоко. Абе, все още си стои права Годзилата ни. И няма first person. Ето тук е по-дълбоко. Мале! Изглежда много страховито, между другото, погледнете. Направо е брутално. Ако можех да изкарам и лазер от очите, и щеше да бъде още... Какъв беше този звук? А,
героя ми се дави просто. Забравих, че реално всъщност съм с героя си, просто това е текстура. Упси! Добре, нека излетим от тук и да отидем в океана, тъй като аз така и не успях да усетя истинското плуване на тази Годзила. Така, щях да се ударя в самолет, чакайте, мога ли да го настигна и да го ударя? Къде отида, бе? Не, но има самолет. Мога ли да отседа самолет докато лети? Ето този в гръб. Какво ще кажете, хора? Удряме ли се в него? Бам! Бам! Пада. Май нещо му направих, а? Не съм сигурен. Турбомот! Бързо! Настигни го! Ще те спася самолет, че ще те хвана! Ще те хвана, обещавам ти! Настигам те, настигам те, настигам те, настигам те. Ще те спася. Не мога да те хвана. Не мога да го хвана. А, хвана го. Така. Звука е просто брутален. Потапяне след 3, 2, 1. Спокойно. Ще ви потопя във водата, всичко е наред. Плюс. Така. Пускам го. Айде, готови сте. Вече сте подводница. Ууу, Годзилата плува по доста як начин. Мисля, че доста по-добре от Кинг Конга плува. Погледнете. Я, рибки. Мога да хвана рибка? Сериозно? Абе, каква е тази магла, бе? Хора, аз се изгубих. Добре, стигнахме до земята. А рибката дали все още е в мен? Не! Изпуснал съм я! Не! Искам да хвана джет. Искам да хвана джет. Той се удари в кръка ми, сериозно. Къде отиде, бе? А! Направи ми... Опа! Иска да му дължа 50 стотинки, май. Мина ми под краката. Едина! Аз човека ли хванах? А, джета, бе! С човека! Ехе! Той си оцеля! А, не, май се оплаши. Преби се! Щеше ми скеви да се удави в 5 см вода. Здравейте, полицаи! Довиждане, полицаи! Мале, и за тях като все едно натиснах желе. Това беше брутално. Ами хора, до тук ще приключвам с мода. Реално ви казах, че няма да има кой знае колко нови неща, но пък начина на изглед на Годзилата и по колко по-различен начин се движи е доста забавно. Освен това може да лети. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така и искате още, разбира се, освен да харесате, може да напишете и в коментарите кой мод искате да разгледам, защото понякога вие ми помагате доста повече, а на мен ми е адски трудно да стоя и да търся, ако знаете някой мод, който не съм разглеждал и е интересен, разбира се, напишете го просто и ще прегледам коментарите и ако си хареса някой, ще му направим ревю. До тук ще приключваме, както ви казах, не забравяйте да пръсте лайк бутончето, да се абонирате, ако сте нови в канала и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!